И здравейте, приятели! Днес с моят приятел Ради ще играем една стила Brain Rot. Ще направим малко да ви покажем бейзовете ни. Нали, Ради? На кой бейз започваме? С твоя или с моя? Добре. Хора, почваме с бейза на Ради. Първото му е Lostrius, Lost Tipitacus, 2 милиона. Един тунк. Една склана надара неактивна и почваме тук. Лекукарача, Лос Уркалитус, триплито, което е в момента рядичко. Трено струцо за рибърт. Почваме на втория етаж. Гранчело спилителе, пак радиоактив. Такъв Санта Хотспот. Една лекукарачка обикновена и тук. Инкян кукарача, даже не знам колко милиона обикновена. Лос Типи, 2 тото Сахура. Почваме тук с тегавото. Един подхоспот къст 22 милиона. Лос Кукарача 10 милиона. И едно Роко Диско с 26 мутацията. Нали, Ради? Неговия бейс е добре и е на Ради ти на колко рибърти си. Чакай. Хора, сега на базик ще му вземем лаваката, защото и аз не знам, що просто на базик ще му вземем. Готово, хора. Вече няма лавака. Това е на базик и други ден ще му я върна. Сега Ради, да му пази с лавака, да ще някакво да правя. Нямам място. Хора, Ради ще му пази лаваката. През това време ще правим един апдейт на моята база. Почваме Лос Матеос. Мегатитус. Бекурен Тегур 240 милиона, което съм го стилна. Крисма Мат с рядка мутация. Лос Крокиделитус. Пак рядка. Пингвин 3. Това пак е рядко. Аз затова съм ще го взел. Спиниха ми. Ноути. Спланджини, клакини, бронито марсито. Тук някакво трезоструцо се пусна. Тук почваме Лостриус, Каркер, тия някакви букуци. Лос Матеос, Тимчи с мега рядката мутация на Бруно Марс. Тук Лос Вакита си 2 Лостриуса кърсят. И тук започваме най-год. Candy 6-7, Мигатито 18 милиона, Чимино 14 и да Голд. Всичко това е стилнато тук, без тия двете. А това сме го трейдили с Ради. Дадох му подхоспот и 22 милиона и Роко Диско 8. И това е моя бейс. Ако искате трейдове, единствените условия са моя private, аз взимам първи. И така. Оценете ми базата долу от 1 до 10 и на Ради базата. И това беше от нас. Чао!